На фокус една много българска история. Той нарича себе си „Оръдие от отминала война“. Един от основателите на СДС, който само няколко години по-късно се явява като кандидат за вице-президент, подкрепен от БСП. Останал е в политическата ни история с прякора хамелеона. В историите на Мария Йотова днес разказваме за житейските и политически битки на Румен Воденичаров. Здравей, Мария! Здравей! Защо ни срещаш с него? Защото в ситуацията, в която се намираме в момента, кампания, всички политици се борят за това, което на него му се е случило през 92-та година. 2 милиона и 400 хиляди човека гласуват за него и Велко Балканов на изборите за президент тогава. 2 милиона и 400 хиляди. 2 милиона и 400 хиляди. Сигурно са много малко в България тези, които са постигали такъв резултат. Едва ли ще се случи на някой политик повече подобна съдба да има. Естествено, ситуацията е била коренно различна. Освен това пък, може би ще намерим обяснение за поведението на днешните хамелеони. Извън първото, за което се сещаме, когато разберем, че някой е сменил партията или политическата система, в която вярва. Какво могат да научат настоящите политици от историята на Румен Воденичаров? Сега в тая кампания, какво могат да си вземат? Той е типичният разочарован човек и извън твърдите ядра на политическите партии, това е човекът, за който трябва да се борят. Да му върнат по някакъв начин надеждата и вярата, че политиката може да променя ситуация и към по-добро. Хората като нас пък, които ще отидат на урните след по-малко от месец, могат да си вземат урок за това как се водят битки, дори да са за позиции, които са крайно неприети от обществото. И още едно важно нещо има. Той в момента, Румен Воденичаров в момента е охранител, портиер в института, научния институт, от в който е работил. Кандидат за вице-президент, за който са гласували над 2 милиона и половина, т.е. около 2 милиона и половина българи, до охранител. Да, преди това е бил на зоопарка охранител, сега е на научния институт и това е човек, който влиза и излиза от политиката без промяна в финансовата си ситуация. Само да кажа, ако имате търпението да изгледате, този човек с всяка минута печели в това видео. Вижте. Казвам се Румен Воденичаров. По принцип съм независим човек, не признавам някакви авторитети, не обичам авторитаризма и затова винаги съм действал на своя глава и обикновено в противоречие с много от тези, които са били склонни да се подчиняват на времето, в което живеят. Депутат във Великото народно събрание. Като председател на независимото дружество за защита правата на човека. В 1989 година започнахме така наречената опозиционна дейност и оттам излязахме на гребена на вълната, без да подозираме даже, че това ще трае малко по-дълго време, а не само една-две години. Съжалявате ли за времето, което сте прекарал тук в тази сграда? Не, защо? Политиката? Аз мисля, че научих много неща, защото влязахме боси в политиката. Но, за съжаление, годините минаха, така че ние вече сме оръдие от преминала война, така да се каже. А за какво беше войната? Войната беше за демокрация. Как си представяхте демокрацията? Представих си я за мене лично, свобода на пътуването и свобода на словото. Аз постигнах това, за което се борех. Аз имам пълната свобода да говоря каквото си искам и да пътувам където си искам. Защото тогава не ме пускаха 10 години да хода да пътувам в капиталистически държави. И това ми беше много обидно, защото тогава бях в силата си. Можех да стана един, айде, не световно, европейски известен алпинист, а пък не можах да видя нито Кавказ, нито Алпите, нито Тяншан. Така че после като ме пуснаха вече да пътувам, не се спрях и до сега не се спира.
и прекарвам всяко свободно време в Хималаите. Обикаляме на ниво 5-6 хиляди метра из целите Хималаи и си качваме каквото ние си решим. Без да питаме никой и най-важното без да плащаме. Малко сме контрабандисти. Алпинисти, контрабандисти. Аз накрая се определям като един щастлив човек. Тъй като съм постигнал това, за което съм се борил и съм видял много интересни страни и хора. Какво не очаквахте обаче, че ще донесе демокрацията? Не очаквах, че агресивните хора ще се възползват от привилегиите на демокрацията, а именно от човешките свободи и права. И за съжаление по-агресивните взеха връх и те са в момента и богаташите, и мутрите, и всичките престъпници по шосетата, които наблюдавате. Много, много печална е гледката. Като ние разглеждахме демокрацията доста общо, защото когато говорихме за демокрация, никой не споменаваше реституция, никой не споменаваше неолиберален капитализъм. Когато говорихме за човешки права, ние никога не говорихме за задължения. Се оказа, че човешките права без задължения са просто една фикция и не могат да свършат никаква работа. Колко време след Великото народно събрание, след като сте бил основател на СДС, да, се явихте на избори като кандидат за вице-президент, заедно с Велко Вълканов, подкрепени от БСП? Това беше на първите преки президентски избори. Това е края на 91-а, началото на 92-а година. И какво стана за една-две години, че от основател на СДС се явявате на избори, подкрепен от БСП? Пълен отврат от моите бивши съмишленици, които го удариха на русофобия и на някакъв див антикомунизъм, зачерквайки абсолютно всичко, което е постигнало нашето поколение. Аз се почувствах ограден, моят труд беше ограбен от такива приватизатори, на които сега им издигат паметници. Защото България беше една прилична индустриална страна, може да не сме имали достатъчно човешки права, но имахме индустрия и селско стопанство за завиждане направо. Много бързо разочарование. Много бързо, за една година. За една година. Наричат ви хамелеона. По-късно хамелеони ми е то от тогава до сега. Да е един хамелеон. Разбирам обаче. Обижда ли ви хамелеона? После се явявате не съм от друга партия, после правите и ваша. Не. Аз никога не съм бил привърженик на партиите. И не съм никакъв хамелеон. Много добре знаят всички. Не съм хамелеон, защото аз съм... Вижте какво, аз съм от единия ми корен е от Черпан, а другия от Банско. И на двете места, като видят зор, вадат нож и решават въпроса с нож. Аз съм подобен човек. Нали? Аз не мога да бъда хамелеон, защото когато твърда нещо, дори и да съм на грешна позиция, примерно анти-НАТО, или аз съм привърженик на смъртното наказание, и го твърда до дупка и никога няма да си смена това убеждение. Колко човека гласуваха за вас на изборите? 2 милиона и 400 хиляди. 47% и 15 или 20. И много хора казват, абе вас ви прекараха, вие трябваше да спечелите. Какво щехме да спечелим? Нас щеха да ни очистят още първите 5 години, защото ние нямаше да позволим България да стане член на НАТО. Тук не знам какви митинги щехме да правим. Въоръжени сблъсъци ли щеше да има? Вие не знаете, че аз съм правил партизански отряд срещу НАТО. Когато НАТО нападна Сърбия, направихме едно отрядче от 20 души. И аз се провъзгласих за командир. И? Еми НАТО не слезе на земята и не можахме да воюваме с тях. Те само от въздуха. Какво правехте? Къде обикаляхте? Къде чакахте НАТО да слезе от въздуха? Чакахме НАТО да слезе и даже ние отидахме един ден да търсим место за партизански лагер в планината Руй. В западните покрайнини. Аз отидах в
Сръбското посолство с списъка на партизаните и го дадах на военното аташе на Сърбия. Казах, и какво? Ние сме с вас. Ние ще умрем за вашата кауза. Ето, ето ги хората, които ще направим партизански отряд и ще воюваме с НАТО. Какво каза военното аташе Сърбина? Благодари. Какви Той хора? Разбра, че не сме сериозна група, но въпреки това, благодари човек. Отишли сте в Сърбия, пили сте няколко дни. Не. И сте се прибрали. Ние отидахме само двама души. Не сме били партизаните там. И какво щяхте да обявите война на НАТО? Да, война на НАТО и най-вече с отбрани изрази от сръбския и българския фолклор. Партизански отряд на полето на словото сте били. Точно така. Да. И от тогава до сега сме такива. В кампания сме сега. Предстоят следващите избори. Всички се борят за място в тази сграда зад нас. Да, се борят. Какво им казвате? Нищо не им казвам. Аз мога да им кажа на техните избиратели само това, което казва Бърнард Шоу, например, за демокрацията. Че демокрацията е един балон, в който като си впериш очите, другите бъркат и ти обират джобовете. Тоест, вие и от демокрацията сте разочарани? Естествено. Аз никога вече няма да агитирам за демокрация. Никога. Аз не съм вече за демокрация. Категорично. Мен за демокрация не ме търсете. Не е ли много тъжно нещо да сте основател на Съюза на демократичните сили и сега да не сте за демокрацията? Човек търпи развитие. Тогава имаше нужда от такива като нас. Защото действително, че се правиха големи простоти. И какво трябва да се прави сега? Да му мислят младите. Аз ви казах, ние сме оръдия от преминала война. Няма нужда ние да даваме акъл на младите какво да правят. Те ще живеят в тая страна. Щом искат да живеят в такива обстоятелства, да живеят. Ние нашите свободи сме ги постигнали. Вие сте охранител сега, нали така? Освен, че сте пенсионер. Портиер съм. Портиер. Да. На какво сте портиер? На института, в който бех аспирант преди 60 години. Институт по органична химия на БАН. Младите знаят ли кой е портиера? Някои знаят, други се подсмихват. Трети казват, абе толкова ли не можаха да ти намерят някаква работа? Казват, защо да ми намерят? Да вземам някое работно место на такива, които са по-млади и им се работи и гледат семейства ли? Такива като мене би трябвало да не работят изобщо. Само че аз, както ви казах, се ожених втори път и сина ми трябваше да завърши, най-после завърши, то с отличие. Той е на 20 и няколко години? Той е на 20 и няколко години и сега ще почне да работи, тогава пък аз ще спра да работя. Имаше момент, в който бяхте охранител в зоопарка? Да, много приятно ми беше. Имах си даже любимци, хималайската мечка Деси, носорога Чико. Даже едни ваши колеги бяха написали доста иронично: Велик депутат пази маймуните в зоологическата градина. След което аз се качих на носорога, за да им покажа, че пазя и по-достолепни животни. Политическата зоологическа градина ли е по-интересна или истинската? Не, политическата изобщо не ми е интересна. В криза е българската политика и то се вижда по това, че хората не искат да гласуват. Аз предполагам, че повече от 27-8% няма да идат да гласуват сега. Казва го човек, за когото са гласували 47% от да, българите. 2 милиона и 400 хиляди българи. Едва ли на много хора още ще се случи в България толкова хора да гласуват с тях? Президента сега се избира с около 1 милион на гласа. Докато в нашия случай гласуваха масово, някъде към 75-80%, които тогава имаха надежда. Но тази надежда се изгуби за част от тях, тъй като те преминаха в един по-добър свят, а другите се разочароваха, подобно на мене, от демокрацията. Добре, де, има добра и лоша новина. Вие имате свободата си, да. Обаче сте разочарован от демокрацията. Нашето поколение преминало всички тези перипетии на
на демократичния преход. Сега на младите предстои да се борят за свои права, за нов световен ред, защото очевидно, че този ред не е справедлив. Младите да се борят, не да чакат така да им бъде поднесена демокрацията на тепсия, както беше поднесена на българите, и те се чуят какво да правят после с нея. И естествено, че тия, които бяха по-агресивни, използваха демократичните промени доста пълноценно. Как да се борят за демокрация? Както искат, нали ви казах как? Са кроци, са благо и са малко кютек.